Добър вечер, уважаеми зрители и приятели, разбира се, на предаването Разбулване. Предаването, което, надяваме се, дава полезни алтернативи в живота ви. Надяваме се, разбира се, че не сте ни забравили, тъй като преди изборите стана едно програмно разместване и не успяхме да излъчим нашето мартенско издание, за съжаление. Но ние, разбира се, сме оптимисти, уверени сме, че този пропуск всъщност само засилва вашето желание да ни гледате и да чуете различната гледна точка на Разбулване към вашето здраве, към вашата духовност, към вашата добра кондиция и самочувствие. Но да не губим време и да ви представя нашият гост тази вечер в светлия вторник на след Великденската седмица. Това е доктор Адриана Маркова. Добър вечер. Добър вечер. Единственият хомеопат в Видин и, досещате се, разбира се, темата ще бъде лечение чрез хомеопатия. Радвам се, разбира се, благодаря ви, че се отзовахте на поканата и дойдохте в нашето студио. Вие сте педиатър и имате солиден опит. Бих искала да попитам защо и кога обърнахте внимание и решихте и да навлезете така в дебрите или в тайните, да кажа, на хомеопатията. Ами, в интерес на истината това стана абсолютно случайно. Преди 20-ти години, когато френската фирма Буарон настъпваше в България и дойде с един център за обучение и развитие на хомеопатията, двама мои колеги, доктор Харалампиеви, бяха разбрали за първия всъщност в България курс по хомеопатия, който водеха френски лектори. И ме поканиха да ги придружа и така, без почти да знам какво е това хомеопатия, реших, че след като е нещо ново, идващо от Франция, би трябвало да бъде опознато. Отидох и първите лекции ми бяха изключително интересни, но и звучаха по много непознат за мен начин, защото вече явно ме въвеждаха в холистичния подход към болния, каквато е и хомеопатията, защото френските лектори по съвсем различен начин обсъждаха болния човек с неговите особености. И така, много ми беше интересно. После и първата година, втората година, третата, поредица от лекции, от семинари. И така започнах и да практикувам заедно с детските болести, нали, с хомеопатия лекувам и възрастни, разбира се, не само деца. Така. Какво означава тази теория или как да я нарека, в която се определя, че в хомеопатията подобното лекува подобно? Това как е да го разтълкувам? Да, всъщност хомеопатията е лечебен метод, който се основава на този принцип на подобието, който е открит от немски лекар, токсиколог и химик Самуел Ханеман преди 2 века и който чрез различни изследвания, наблюдения и от неговата си лечебна практика е установил, че вещества, които в определени измерими дози предизвикват определени страдания в здравия човек, могат в безкрайно малки дози да лекуват подобни симптоми у болния човек. И така го е нарекал този принцип на подобието. И вече от тук нататък започват да се произвеждат хомеопатичните лекарства, които са безкрайни, но малки концентрации на активно вещество в водни разтвори. Да. Само още едно маничко уточнение. Хомеопатия и натуропатия едно и също ли е? И в хомеопатията се твърди, че също се произвеждат нещата от натурални съставки, тези лекарствени средства или как да ги наречем? Да, те се произвеждат от растения, от животински продукти, от минерали. Но принципа на лечение е съвсем различен, принципа на прилагане е съвсем различен, защото тук дозите не са измерими на тези природни продукти. Те са безкрайно много разредени с вода, дори в потенции над 900-стотно разреждане не може да се намери дори една молекула от основното вещество в хомеопатичното лекарство.
Така че няма как да са еднакви нещата. Добре, какво се случва наистина тогава, когато... защо и защо всъщност се различава с какво от традиционната медицина? В случая какви активации се случват в организма, така че това, което има признаци на болест, всъщност в малки концентрации се оказва, че лекува тази болест. Да, да. Това още 4 век преди новата ера го е открил Хипократ. Той успешно тогава е лекувал холера с едно отровно растение, което бяла чемерика, което всъщност, ако се поеме от здрав човек в определено количество, предизвиква симптоми, каквито предизвиква холерата. Но безкрайно много разредено лекува болни от холера със същите симптоми. Между другото, има го този медикамент, съществува и с него лекуваме много тежки състояния на възпаление на гастроинтестиналния тракт, на различни вирусни разстройства, които протичат с разстройство, с повръщане, с отпаднало, с припадъци, каквито са обичайните за отравянето с това растение. И в случая се оказва, че този подход е по-резултатен от подхода, който е при алопатичните лекарства. Може ли да го кажем така? Понякога е по-резултатен, понякога е еднакво резултатен. Важното е, че хомеопатичните лекарства нямат странични действия. Те са абсолютно безвредни, приятни са за приемане по определени схеми. Просто трябва да бъдат правилно назначени и много важното при хомеопатията е това, че освен на принципа на подобието, е много индивидуален подходът към всеки болен. Затова и пациентите, които се лекуват с хомеопатия, са определено доволни. Няма как на двама болни с едно и също заболяване като диагноза по класическата медицина да им бъдат назначени едни и същи хомеопатични лекарства. Просто защото всъщност какво е болестта? Болестта е едно разстройство, едно нарушение на хармонията в организма и при контакта с някакви външни дразнители, било то микроби, било то промяна в температурата, вятър или някакъв психологически натиск, вече организма реагира, но организма реагира, когато е болен. Когато организма е здрав, той не реагира на тези дразнители. Затова двама души, които са с различно състояние на... нали, единия, ако е в хармония, другия е дисхармония, единия реагира на тези дразнители, другия не реагира. Така че няма как по еднакъв начин да се отнесем, примерно при двама души, които кашлят. Да. Хомеопата се интересува от много подробности, интересува се от организма като цяло с неговите особености на хранене, на сън, нервна система, предпочитания към определени храни. И всичко това се отразява в изписваните от него медикаменти. Да, точно този холистичен подход, който споменахте. Да. И той е много няма как да се занимаваме само с болестта, заради която идват заболяването, заради което идват пациентите. То не ни е достатъчно. Ние се интересуваме от други неща, от живота на пациента и така изписваме различни схеми. Да, и се оказва, защото не сме само тяло. Ние сме дух, ние сме психика и така нататък. И точно, може би, това е най-ценният момент, който отчита хомеопатията. Ние сме записали няколко ваши пациентки. Mm-hmm. Очевидно тук, а може би не само, разбира се, във Видин, въпреки че те твърдят, че тук има замърсявания, но навсякъде, мисля си, малки деца най-много страдат с респираторни заболявания, хреми, кашлици, които се развиват, алергии. И точно такива ваши пациентки, които са наистина възхитени от това. След хиляди, не са хиляди, но няколко антибиотика и така нататък. Нека всъщност да чуем истинските истории на тези млади майки. Ако обичате, колеги, моля първото видео.
хомеопатичната ми, така да се каже, практика се започна преди около 4 години, може би малко повече или по-малко, нали, горе-долу сега на дата, не мога да кажа. Да. Големия ми син, Захари се казва, той много боледуваше и от бебе, проблеми, зъби, проблеми, колики, проблеми, нали, после се започнаха едни алергии, нали, така, те го обясняваха докторите, че това просто, нали, наследствено, може би време, нали, климат така не помага. И нашата личната лекарка, доктор Наташа Иванова, тя ми казва: Веси, виж, детето, нали, ще направи астма, така вече нещата загрубяват, нали, почваме през месец антибиотик, нали, то не става. И аз казвам: това хомеопатия, доктор, какво ми говориш, нали, всякакви стия? И тя вика: дай ми айде да направим една консултация с Маркова, нали, те работеха тогава заедно в един център. Нали, тя тук, да видим, тя ще измисли нещо, нали, ще види, защото, нали, доктор Маркова е и педиатър, и хомеопат, не само хомеопат. Да. Казвам, викам: доктор, нали, що му казваш, отиваме, нали, доктор Маркова, тя на жената е много чезарна, така те приема, вече ти минава още с влизането. И отиваме, нали, обясняваме и какъв е случая. 2 месеца това дете не спира да кашля. Значи имахме 2-3 антибиотика, полмикорд, стига вентолин, нали, който знае какво е това, има представа и това не спира да кашля. Просто си не спира. Снимат го, излизат някакви скрити пневмонии, отиваме, не е пневмония, пневмония не е. И единственото нещо, което го оправи тогава от тая дългата кашлица, беше само хомеопатията. Просто тя написа някакви гранули, започнахме ги и след 2-3 дни това дете изведнъж стана друг човек. Нищо не повлияваше тази кашлица. Ходили сме в София, тестове за алергии са му правени. При какви ли ти не е професор? Един казва: в трета сливица вади, другия казва: не пипай трета сливица, рините. Четвъртия казва: астма е, петия казва: не астма, това е изследване, такова, това не. Сериозно. Е на хомеопатия, не сме стигли до бърза помощ, не сме стигли до Урбазон, не сме стигли вентолина. Нали, такива неща, които бяха почти системно, да не кажа, но една година беше страшно. И лекувам децата си там вече повече от 3 години. Доста с напад, патим се с алергии, много ринити, хрема, кашлица. Районът е доста замърсен и с лекарствата, които до сега не бяха до тогава, нали, до преди тези 2-3 години, ни бяха препоръчали. И ни изписваха, не се лекувахме, просто притихваха симптомите. Откакто започнахме с хомеопатията, децата ми нямам проблеми. Вече алергията почти голямата е преодоля, нали, много малко, вече много рядко се налага да приема лекарства и не се влияе толкова вече от пролетните цъфтежи, есен благата и... Да. Зато това е. По-дълъг ли е лечебният процес с тези лекарства? О, да, трябва да сте много упорити, постоянни. По-дълго време се, нали, лекува, излекува, нали, това състояние, което е, но след това резултатът е по-траен. И категорично, вероятно, тези лекарства, бидейки на био, на естествена, натурална основа, не са вредни за организма. Да, принцип много по-щадящи от всичките кортикостероиди, де сме приемали противоалергични препарати и всички останали лекарства, които са ни изписвали. Ние бяхме, дъщерята беше започнала астма да развива, с помпички, с затруднено дишане, притичане, кашлица постоянно, докато това вече сега го няма. От 2-годишна възраст и открих астма, боледуваше, антибиотици по 2 пъти в месеца, вентолин, урбазон. Тя има такава инхалаторна помпа флексотит. И в смисъл, вместо да се намаляват тия неща, все повече и повече се увеличават. Кашля, суха кашлица, слиза надолу, хрипове, прави ми пневмония двустранна. Лежахме в отделението 3-4 пъти. И по 2 пъти в годината хода в Сандански и в Трявна и реших да пробвам с хомеопатия. Като първата година, като почнах, значи много доволна, абсолютно не ми боледуваше. Нямаше такива надолу да слизат хрипове, нали, осложнения някакви. И си продължих, нали, като когато има нещо сериозно, нали, самата докторка с хомеопатията не отрича. Помагаме, да, но си ги дам на схема целогодишно, вече година и половина, почти 2 ще направи и си ги взима всеки ден.
Да. И резултатите за вас? Са положителни и съм доволна. И мисля да продължа. Примерно като отидеме там, кабинета е пълен. Не съм само аз или 2-3 жени. Просто прави впечатление, че последните, нали, примерно тая половин година, просто кабинета е пълен с дечица, които видимо явно имат някакви проблеми. Примерно да. Кашлица или секрет от нос. Нали, примерно се, не може да се излекува дълго време и опира до нея. Добре, увеличава се доверието в хомеопатията. Да, да. Добре, много. Ами, така ли е наистина? Ами, изключително съм удовлетворена, че мога да помагам, защото наистина пациентите, които идват за първи път при мен, са ходили на много места, обиколили са, правили са много консултации и вече явно изключително изтормозени, изморени. Да, и търсят спасението. Си търсят спасение, разбрали да. За този метод. Едни разбрали повече, други горе-долу почти нищо, но така или иначе решават да се доверят и след това се виждат резултатите. В интерес на истината, съвременните майки са много информирани, те ползват интернет, голяма част от тях идват подготвени, задават съвсем компетентно въпроси, така че изискват от мен аз непрекъснато да, нали, да знам все повече и повече, което разбира се е в интерес и на моите пациентчета, но... Те са и наблюдателни и могат така много добре да отговорят на моите въпроси, защото аз задавам доста въпроси, които ми помагат да определя точния медикамент или точните медикаменти. Е, има хора, които и не са толкова наблюдателни, което ме затруднява, нали? Но някак си се справяме. Така че да. Радвам се, че мога да помагам. Ами, наистина, кой е така според вас най-тънкия, важния момент, който трябва да преодолее пациента? Дали някаква психическа бариера или, или не трябва да бърза с очаквания резултат, нали, да не отрича, да речем? Значи първо трябва да разбере, че няма никаква опасност да се използват хомеопатичните медикаменти, защото да. Те са абсолютно безвредни. После да преодолее бариерата, че евтиния медикамент, каквито са хомеопатичните медикаменти, сладкия медикамент, а не горчивия, също може да помогне, така и както и горчивите и скъпи лекарства. Другия момент е, че трябва да се поддържа една непрекъсната връзка между пациента и мен, защото схемите се правят при определена група симптоми, които са на лице, които аз установявам при прегледа и при разпита, при снимането на анамнезата. Когато в процеса на лечението тези симптоми започват да се променят, аз трябва да знам тези неща, за да променя схемата или да намаля честотата на приема на медикаментите, или да увелича разреждането, или да го намаля. Така че аз съм непрекъсната... В случая не е за препоръчване, да. Защото да. Наистина има информация за тези медикаменти. Въпреки, че те са безопасни, да, както казвате, въпреки, че безвредни, те са безопасни, те нямат, ако се самолекуват хората, те нищо няма да получат вредно, няма да им навреди, но може би няма да им и помогне. Резултати, и в един момент ще кажат, да, ето това нищо не струва, този метод е лъжлив, а в същото време да. Той не е лъжлив, просто не е направена правилната комбинация. Да. Така че всичко... след като английското кралско семейство от 150 години се опира на хомеопатията, кралица Елизабет II и до сега ходи навсякъде със своето куфърче с 60 медикамента, между които има такива за... примерно тежест стомаха и стомашно-чревни оплаквания след прияждане или при дълго пътуване оплаквания и или при смяна на часовите пояси и естествено арника задължително, който е медикамента срещу всякакви травми, разширени вени, отоци и така нататък. Значи, че то е изпитано вече в вековете. Така. А да попитам и това, има ли определен кръг заболявания, които се повлияват от хомеопатията и други такива, при които, да речем, не е желателно или не би дала положителен резултат?
Или на практика всичко може да се лекува? Абсолютно всичко може да се лекува с хомеопатия. Другият въпрос е, че лекарят трябва да уточни дали само с хомеопатия ще се лекува пациента или ще се прилагат и други методи на лечение, като няма в предвид само класическата медицина, нали? Защото има и други лечебни методи. Да. Сега, когато има много сериозни заболявания, тогава хомеопатията, хронични, тогава хомеопатията ще бъде поддържащ метод. Един от методите основно ще бъде класическата терапия, но пък при прилагане на класическата терапия хомеопатията много успешно може да лекува страничните действия на класическите медикаменти, което е пак от полза, примерно при химиотерапии, при други тежки терапии. Би могло да премахне страничните действия, да се съчетават успешно. Да. Ами, аз сега предлагам да чуем историята на още една майка, която действително също е намерила така своето спасение за децата си в хомеопатията и за която най-важните принципи в този вид лечение са вярата и търпението. Моля, колеги, видеото. Да ни кажете, от кога използвате хомеопатията като начин и метод за лечение? От 2 години точно ще станат сега. И как стигнахте до нея всъщност? Защо в един момент, може би, отхвърлихте традиционното лечение? Ами, защото видях, че от традиционното лечение, продължение на 10 дни, може би, антибиотици с големия ми син, който е на 11 вече, не успяхме да се преборим с една бронхопневмония и просто реших този метод да го използвам като алтернатива и да видя. Всъщност аз толкова не вярвах, но това ми беше последния шанс, така да се каже, за по-добро лечение. Да. И какво направихте? Разкажете ни по-подробно. Ами, всъщност захвърлих след 10 дни пиене на антибиотици. Буквално ги захвърлих. Обадих се на моята хомеопатка, която му убеждаваше от доста време да започна с това лечение. Обадих се и казах какво точно е състоянието на детето, как се чувства, защото това тя ми разказва, че е най-важното. Не само симптомите, но и той как се чувства, той как реагира, какво е преживяло. Не само това, че е настинал, че е бил потен, а общото състояние и търпение. Много търпение. Резултатите не дойдоха толкова лесно, но въпросът беше да не използвам нищо друго от това, което тя ми е казала да ползвам. И така успяхме в продължение на, може би, след около 2 месеца, 3, видях, че е по-добре. Защото това беше зимния сезон и зимния сезон нямаше как да видя, че е по-добре. След като преминаха тези 2-3 месеца, той наистина сам го казва, че му е по-добре. Добре, кое е най-важното в това? Много хора наистина не вярват в хомеопатичното лечение. Кое е най-важното според вас, за да може човек да усети този ефект? Ами, търпение. Търпение и вяра. Борба малко беше със себе си, с мен, аз самата да повярвам и в момента, в който, примерно, той дигне температура, да не тичам веднага за поредния медикамент срещу температурата, а да го изчакам. Да, сам да се пребори с това, с температурата, защото това всъщност организма, сам той трябва да си изгради имунитет, грубо казано, както казват всички, и да може да се пребори с това нещо, а не чрез медикамент, както ми обяснява тя, ние претъпяваме симптомите, а не причината. А борбата беше голяма за мен, защото аз като една майка, нали, се притеснявам всеки един момент, че той ще вдигне висока температура, пък аз нищо не правя. И това всъщност беше най-голямата борба със себе си.
Добре. До сега за тези две години вие се убеждавате, че метода работи и то безотказно, защото го прилагате на вашите деца и на малката дъщеря. И на малката също прилагам и наистина работи. Без никакви, може всъщност една кашлица, примерно най-елементарното нещо, да продължи една-две седмици, но след това наистина очумява и то без никакви последствия. Без да се притеснявам дали ще има някакъв обрив, примерно се получават антибиотиците или нещо друго странично, няма такива странични ефекти. Просто борбата. Тези две седмици вие давате ли някакво хомеопатично лекарство? Ако ми е казала, давам. Но може и се е случвало да не давам нищо. Нито капки, нито сиропи, нищо. И очумява. За две седмици точно очумява. Може при някой да се случи и за повече, но при нас не беше необходимо, давам. Но след нейното изрично казване, че тя ако ми каже, ще дам, но иначе не, на своя глава не. А как се срещнахте с вашият лекар хомеопат? Ами тя ми е близка. Близка ми е, не е във Видин, но съветите й бяха много добре и много точни. Той, хомеопата, всъщност трябва да се запознае много добре с човека, още от самото му раждане. Още даже с бременността ме питаше в какво състояние съм. Още от бременността всъщност започна нейните въпроси и така определя какво точно, защото много е индивидуално в хомеопатията, кой какво точно да пие. Така. Чуха зрителите, разбира се, много от нещата, за които вече стана дума. Нека сега да поговорим повече за хомеопатичните лекарства. Скъпо ли е това лечение? Намират ли се във видинските аптеки? Какво трябва да знаят зрителите? Поемат ли се от здравната каса? Не са скъпи, но когато проблема е хроничен, се изписват по няколко медикамента, които трябва да се приемат дълго време. Така че се получава някаква сума, която със сигурност е по-малка, ако се приемат класически лекарства. Намират се в няколко видински аптеки. Така че в две се намират, в една се поръчват, скоро време ще има постоянно зареждане и в нея. Спокойно се намират, може да се пазарува и по интернет вече, така че от тая гледна точка няма проблем с достъпа до хомеопатични лекарства. А те изглеждат по един и същи начин, същевременно нямат придружаваща листовка, както другите алопатични нали, лекарства. Няма как да имат листовка, защото един и същи медикамент лекува различни състояния и то често в комбинация с други медикаменти и няма как това да бъде отразено в една листовка. Само лекар е хомеопат, може да изпише да прецени кога, какъв медикамент и за какво точно състояние да изпише, т.е. един и същи медикамент. Затова нямат листовки, имат наименование и една цифричка, която означава степента на разреждане, което се разчита от лекарите, от фармацевтите в цял свят, независимо къде е изписана рецептата. Примерно, кофе круда 9CH, ако го кажем така, или CH, означава, че това е хомеопатичен препарат, направен от плодовете на кафеното дърво. Цифрата 9 означава, че толкова е разреждането, стотичното разреждане, т.е. основното вещество, тинктурата майка, 900 пъти е била разредена с вода, както и се произвеждат хомеопатичните медикаменти. Могат да се намерят, не е проблем. Да, но очевидно без предписанията, нали, на специалиста. Да, без предписанията не мога да бъда сигурна, че да, самолекуващия ще се излекува. Ще се излекува и ще бъде доволен. Ами, накрая
бих искала, ако имате още какво да споделите от вашата практика. Много неща могат да се кажат. Изключително съм радостна, че все повече пациенти са отворени към хомеопатията. Разбира се, някои от тях ме намират в интернет като лекар, други научават от по-често така се случва, от доволни майки, възрастни хора също лекувам. Радвам се, че мога да помогна. Да. Аз тук погледнах и още един въпрос. Докъде стига истината, че хомеопатичното лекарство влияе тогава наистина, когато му повярваш, както каза преди малко и Маринела Николова от екрана? Значи не е необходимо да вярваш. Въпросът е все пак да вярваш на лекаря си. То това важи за всеки метод на лечение, не само на хомеопатичния. Факт е, че хомеопатичните лекарства влияят на бебета, на малки деца, които няма как да се смятат, че си самовнушават, че им се помага. Също влияят и на животни, защото животните също могат да се лекуват с хомеопатия и се лекуват. Така и то ли? Успешно. Имате ли такава практика? Аз нямам, но ветеринарни лекари, не във Видин, разбира се, на други места, успешно лекуват животни в стопанства, в зоопаркове и домашни любимци с хомеопатия, защото тя е така наречената нежна медицина. Няма странични действия, лесно се приема и има успехи. Да. Ами аз много ви благодаря. Бих искала да кажете на зрителите къде биха могли да ви намерят за консултация, за преглед и за едно сътрудничество, което надявам се да ще бъде от полза за тях. Ами в Медико-дентален център Омега работя всеки делничен ден от 12 до 1 и в съботите за ангажираните родители или за хората, които работят, в събота от 9 до 1 могат да бъдат там, нали, ще ме намерят. А след обяд от 5 до 7 в делничните дни в Медицински център Здраве. Да. Значи имате избор, медицински център Здраве или медико-дентален център Омега. Да. Ами надявам се, че ще има и други поводи да разговаряме и тук в нашето студио. Много ви благодаря за това участие. На вас, скъпи приятели, ще кажа, очаквайте нашата следваща среща, когато тук в студиото на Разбулване ще бъде също една много интересна жена, която ще разкаже за нейното алтернативно лечение, извършено в Филипините. Ще научите за нейните духовни търсения, които напоследък добиха и съвсем материални измерения. Така че наистина разговорът ще бъде интересен. Очаквайте ни на следващото издание, разбира се, на 16 май. А до тогава мислете положително, търсете баланса във всяко нещо и преоткривайте красотата на живота. Поне това зависи лично от вас или от нас, а не от политическите избори и решения. И нашата заключителна дзен фраза – почукайте по небето и чуйте неговия глас. Хубава вечер и довиждане!